къде ще седи? Отпреде, отзаде? Има място. По-добре, че аз съм дълъг и малко тясно ще ми дойде на мен. Е тук, бе. Радовичката е тук отзади, да сложим при тебе, тук долу е служи, той има място. Той е, нали, Форестър. Ето има място. Ай, аз съм тук. Горещо. Да. Айде, затваряй. Чувам, реално, ако ти е удобно, дръпни малко седалката. Не, на мен ме е добре. Не ми пречи. Те? Добре ми. Бе, малко само напред, е тук от ляво ти. Да, чак. Стига, на мен ме е добре, аз си... Ти си дебеличка и за тебе. Стига, бе. Ами, Ани, няма ли да идеш? Защо не? Не, че отрусаме, тя вече е много... Не, накрая. Ние преди ходихме, ама сега вече много накрая, пък ние отиваме на едно място, дето се няма да е просто черен път. Да не е да тръгнем направо към Шумен. Да се налага по черно и към Шумен. Ама казва, караме те, обмърсна края да го гледам. Като погледна края, се не го виждам. Един до друг вървим така колите, ето така потъпа от коли. Да. Обмърсна ми да го гледам, каза, и на едно листен се изде так и так и спревари. И хоп каза, след малко гледам, шериф в колата, след две коли зад нас. Свети. Кара, по едно време завъртя буркана и взе се каза, като намери удобно място и той спряма. Документите, знаете ли скоро трябва да се кара тук, превишавате скорост. Ама не му казах как ще му мърса да нямам този китаец, за да го махна вече. На дълго време карам се, той до мене каза, да си на другата седалка външна да седи. Смях с него и сега документите влезе, каза, но някъде каза по 6-7 до 10 минути каза са пави. Идва и вика, да, вие отивате, каза, в кой град, да изнасяте концерт. Всичко най-хубаво каза, концерта ви да видим много добре. Да. Аз каза, учух, полицай каза му, откъде казва? На бърза ръка каза, на Америка. Кой съм? Кой съм, откъде съм. Каква му е схемата, да. И къде отивам. Но то те са прави. Те са с компютър в колата и... Абсолютно. Естонците, примерно, дето искаха на нас да ни я правят същата система. Естонците с личната си карта, всичко е регистрирано на личната му карта, а личната му карта е и картата му банковата. Да. Тегли пари с нея. Всичко, което трябва да се прави, електронен подпис е, всичко. И като ги хванат, нали, примерно като тръгнат да ги гонят в колата, по номера му на колата, излиза на неговата карта какъв е, що е, осъждан ли е, не е ли, има ли оръжие, няма да знаят как да процедират като го спрат. Има ли агресивно поведение, няма ли, нали, в досието му веднага го прочита. Да. И още преди да го спре, той знае за човека. Нали, примерно агресивен, употребява оръжие, вече знае, отдалеко на земята излезе,
беше пролета, бяхме на могилата с Анито. Да, вие идвахте и Да. по едно време излязахте, нали, казахте, отивате за разходка. Казахте, че кога бяхме дошли вече тук. Някъде около Великата. Тук горе-долу пътя добър бе, не е някой раздрънкан. Не много. Нали, то си е черен път. Да, те Черен път. тракторите минават тук. Да, ама е някой дупчас. Сега ще видиш. Абе, става аз с голфа, където комбито, да, дето да. го карах, с Да, него да. съм идвал тук. А пък с тази кола Това е съвсем. 4x4. Да. Тудак сега на баб. Аз Ах, и къде са кравите, мънче? Е, тук да дойдеш, Галя е пламена. Да. Те много харесват крави. Панорамата почна да се открива. Нали? Да. Той от тук има някъде път в началото, ама аз не Това го е знам. много странен път. А тя е къде има билата, бе. Да бе, тук е чешмата сега. С колата много лесно се качва. Да бе. Тя и зато и баба вика за 2 часа. Викам 2 часа, 2,5, сигурно ще се върнем, нали? Колко? Да, Че таки бързо, че ние няма вървим пешая. да. Ей, тук викам да напълним. Тя не пи стерилна вода там пешка, защото да не заразим нещо да направим. Тук вече става по-така. Ето вече камънаци, нали, пада. Ето, отдолу е само скала. И дед вари водата и води. Тук е пътя за Мадара. Първия път за Мадара, ама го е оголило дъжда. Тук е по-полегатия, дето заобикаля. Да. Та само скали гледай. Да. Няма нищо. Пак наредихте ли ги вътре доматите? Не, пипер сега ще сложим. Те доматите почти са. Тя не ги сложи. Те на слънце деца пекаха, хубаво беше. Даде вятър и слънците и станаха. Тя не вика няма кога ги вкарва вътре. Кое? Станаха, няма втори път, защото те изсъхнаха вече. Сега пипера ще сложим. Да. Както беше. Колелото съм го качвал почти догоре моето, ама толкова стръмно стана, че Тук ме е е много страх. стръмно. Да. И викам, няма да го качвам догоре, че да ми направи някой бела. Там е страшно. Тук щом дозах, все едно съм се качила. Ние ще се качим почти догоре с колата, бе. Не може. Сега ще видите, бе. Ушата не е Тук някъде. Ма не, бе. високо. Ма как, бе, с тия глупости? Аз искам да видя дали има път тук долу. Той дерета се седи там. Българския шарвак. Не е българския. Така е българския. Не, той е реката, която извира, оттатък те са крайните, там извира.
Значи има път, само път надолу отива. Ще го погледнем тук отгоре, да не се слизам сега там. Защото като гледам не е за кола. Има, там е интересно. Ти както го гледаш, знаеш какви масиви скалия там. Е ли? Страшно Ама ти можеш красота е. сега да се обрасли, бе, мънче. 30 метра скала ще обрасне. Лутка нас. Здравейте. Още един луди като нас. Добър ден. Да гледаме дали има път тук надолу. Има път. Ще вижда се, да. На оня път от деса слиза. От тука. Къде я запиша? А? Ами, за Не, гъб. просто да видим. На разходка с камерата. Не съм ходил на... Чим бе, как чак някъде горе. чим бе, Не, спокойно не, бе. чак горе не искам. Оп, извинявай. Извинявай, Трънке. Нека ти на бегом ще се качиш. Ами да. Ало, тя много висока. Не. Аз си мислех, че е по-полегата, бе. Спокойно бе. А? Сега видим докъде ще отидем. Аз предния път, нали ти казваме, тъй в... Аз настрани я тръгнах. Не за качване нагоре. Не бе, как ще я кача нагоре? Аз няма да правя били. Това. Няма смисъл. Не, той има път до там някакъв Да. с... Значи интересно е да се търси, че нали тръгна за, как се казва, за крушево дърво. Да. Тръгни се търси крушевото дърво. На мен ми е интересно, беше ми интересно тук. Видях, че е достатъчно висока и не е за 70 годишна баба. Ами ако бяхме слезе там долу, Тъй, че... там има круша долу. Къде? Дето каза той чак долу, де се запътя. Чак. Ако искате до там мога да отидем, няма проблем. Друг път не може ли? Може бе. Не. От друг път няма. То се пътя. Да бе, да. Айде, сега пак ли ще се обръщаш? Не бе. Тук бавничко е там догоре. Да не удариш колата. Няма бе, Не, спокойно бе. Не са шефката. Тук е. Да бе. Аз просто търсих откъде беше минаван. То плитко не е да има, то съм виждал камакам. Аз след те минах и я завъртях и там на половината я качих. И то вече нагоре не е. Няма смисъл. Нагоре не може. Той пеша да може да се качиш горе трудно. Е голямо. То ако има дръвчета, деца казва за какво да се хващаш. Да, ама... Да, ще дам едно дръвче, ама малко меко. Много меко, то ластик. Да се хване за дръвчета. Камъните. Да не смачкам камъни. Внимавай, че... Спокойно. Тук вече почва камъни да след. Стефане, слизай, ма. Сега. Слизай, баба, слизай. Сега. Както Стига кажеш. толкова, така. те тук. Няма смисъл. Ама не е къде е върха, бе. Да. Няма смисъл. Ей, те настрани още е тук те. Не. Да видим гледката да видим тук Гледката е отпред. красива на изток. Ама няма, бе, човек. Нищо няма проблем. На камък. Няма проблем, бе.
Връщай надолу направо. Връщай надолу, че ми стъпкото се стори. Хич. О, леко, видя ли? Тук е опасно, бе. Няма чакай, проблем, чакай бе, да спокойно. изляза. Да, бе, да, чакай сега, бе. Как? Ма спокойно, бе. Ти тази кола, ако знаеш кой е видял. Камъни има тук, канари направо. Няма смисъл да се Много такова камък, гледай. по средата, да не е да остане по средата и да ти Няма, бе. спука нещо. Направо дай да избягаме от тези камъни. Добре, бе, спокойно. Татък беше по-хубаво. Внимай, тук. Много камък. Виж тук се вижда къде минава джупката. Да. Да. Тук горе камък много има. Ами ти къде казваш твоето място? Нататък след джипа, А? дето говореше за тези. За кое? За За долу ли? стъркелите. Той е чак. Виж, ще се виждат едни скали вътре. Да. Виждаш ли? Чак Да. там. То там не може да се отиде вече. Там се виждат скали, а то е голяма низина надолу. Голяма дълбочина. Много красиво място, но не може да се отиде до там. Ама то вече виж как е обрасло, бе. От всякъде. Абе, Ами да отидем тук до Мадара, отгоре до крепостта. Тя е чист пътя до там. Ние сме ходили там. Ако се отива... Вие ако искате да Не, аз не искам, защото... Даже миналата година или по-миналата година. Горе ходихте. Ами горе ходиха децата, а ние не можем Ама да аз се зато и ви качим. казвам да отидем горе на крепостта с колата. Аз спирам пред крепостта директно. То път е хубав ли е? Да, бе. Като е хубав път можем, ако е Да, бе. този камънак. Не, аз тук, аз Субарото си го карам навсякъде, зато съм го купил. Абе, ти сега си ми раклия, навсякъде ти са ходили. Аз ще си купя после, дето да може да се качва направо на могилата. Ама за сега, докато свикна с това, защото нали трябва първо да свикнеш, не мога да си купиш направо. Стават големи били, като си купиш направо машина, дето... Да. Такъв е пътят там. Ето е. Не е ли този път? Дали? Той е добриянска асфалт. Абсолютно. Като пече прашек, като вали цапа. Горе на Мадара е много готино да погледнеш отгоре. Аз там и снимка имам. Есента сме Те с нашите ходили. ли са или други? Да. Такова. Есента сме ходили Отдолу. сини мензухари. Да, ето, да, те са Много горе. шафран. Той е шафран, да знаеш. Не го знам дали е Власинките се пекат на 80 градуса. Да направим място на старата руска машина. Ама те са трябва да ти кажа, че Да. Не, те сега са кефят, викат тос, как го карат и Субаро сега. Мисли си, кой знае кой викат сега, мисли си, че от всякъде ще мине. Пак аз имам видеота, къде ли не съм ходил с него. Той му е магистрален път. Тя иначе като ги купувахме, Ани вика, защо не скупиш, вика, следващия модел, нали пари има? Викам, ще видиш защо я купувам. И като я купих, като я метнах, и тя вика, добре, че не се следващия, защото то е по-шосейно такова, нали? Вика, щях да те я взема, нали, да не я караш. Те скали дет ги виждаме от Чарлака. Там. Не от Чарлака, Не. ами дето ходим за вода. То е тук така. Не, дет ходим за вода.
Ей, тук е така. Къде му? Не, тук е Етес, чешмата, етес. дето бяхме сега. Той е Каспичан, но. Каспичан, да. Каспичан, Падара вече тук, ма. Да, тук са двете, дето... Могилата да. е зад могилата от тата. Да. Ага, значи грешка съм. Да. Вие се познавате тук. Ага, ето, вижда се, да. Къде е гара Каспичан? Тук пеше ходихме на сбор в Мадара. Ами аз на Петю на гости съм ходил и през Отатъка и през А, тук. Това е виж. тестичка, бе. Те е калач. Магарешка ли е? кукувица, не. Това е магарешка кукувица, керкенесът. Керкенес, да, извиняй, Керкенес точно. Да, е така горе има един гребен тук Да. красив. Не, му знаем магарешка кукувица или керкенес. Защо магаришка? Ами, защото не знае да кука, само прави. Като магаре реве. И там се вижда път. Пък може и скалада. Бял. Това Subaru се казва Forester. Forester означава горски. Горски? Да, буквално преведено. Да, нали? Форест. Форест е гора, Forester Да. е Да. горски човек, Forester. Значи може да ходи на много места. Да, не е като те с BMW-тата и Луксозните, Volkswagen-ите, да, дето тук ако го докараме ще трябва после 2000 лева ремонт да му дадеш. Тъй. Той японец Ето го и дърво измисли. какво е, бе? Не е ли круша там? Изсъхналото. Айде ти да видиш. А? То много едно право за круша. Крушите са налини, изкривени. Иначе на шапкарата няма път вече. Абе има, ама той вика много обрасло. Такова обрасло аз. Виж сега, той е с харсалация. Ето. Виж го, който е сега. Да. Заснехме го ние. По земята май ходи. Парчета. Не, бе. Да. Не ката на дърво, ката на земята. Явно. Те са много красиви, като каза гребена е така горе, тук има един голям гребен. Една красива перушина има там. Аз си включа телефона. Шефката, ако иска нещо да ми се скара, не може да ми се скара. Ага. Изключи го. Включи го. Беше изключено. Да, аз като вечер го спирам, защото ме притесняват звънят. Аз много не обичам да ме притесняват, като се почувам. Тук май малко повече е валял, виж по-влажно. По-мокричко. Но той е хубаво, че поне не дига пепел. Да. Един ден на село вали, ама преваля така, колкото да намокре, нали? Викам сега и оклювите излязаха, чакай да отида за оклюв. Отивам до гробището, сухо. Минавам гробищата, асфалта сух.
А викам, нещо се лъжа. Слязах долу, пътя пепел. И дето капка капнала на пепелта, тук една, там една. Ага, и се вижда. Това е обдухало там и... Дупче се направило. Кажете, на едно място вали, на другото. Вече сме на целта. Щом долу на тази горичка. И тук има още едно дърво. Изсъхнало. Tu е дрян. Виж го как е. На кумбули. Не Ама му че той дряна разберем, също не е ето лош. там има едно сухо. Дряна и той не То бе, е. дряна и то е много здраво дърво. Много бе. здраво дърво е, да. Дряна, деца казва, Мисля, че е дрян. едно от най-здравите Тъй дървета. като гледам на дрян ми прилича. Ами, ще отидете после на връщане да го видите и го тряхваш и идваш да го режеш. Кучкията тук е. Не, машината не. Ще я взема аз, тото и най-лесното. Да. Ще отидем сега до Шумен, ще оставя, запаля колата и... Гледай колко сухо. А тото е габар. Габар е, не е дрян. Габър ли? Габар е. То само габар тук цялата гора више. Ето тук може да е гъба. Той дряна навсякъде расте. Ей го тук пътя. Да има път, дето слиза надолу. Не ми трябва. Не ми трябва. Да. Този път беше много хубав. Много такова има, много блок. Не видях шипки. Ами ти червен тук е. Глок. Червен глок. Има и черен глок. Да. Черният е най-хубав. Черният е по-хубав. Той е много лековит. Много полезен. Обаче много рядко се среща. То винаги това, което е най-лекото, рядко се среща. Еми да. Еми, сигурно. Я виж тук черен път има нататък. Тези дето ходят за трюфели, сигурно. И трънки има, и трънки. Трънкосливки. И трънкосливки, да. Най-хубав мед правят пчелица от той. От трънката. Те паричките. Да. Ама тя трънката паричка ли е? Не. Паричките по принцип са... Те са... Те са също билка. Тото и карачало е трънка. Да, то е за кашлица много. Навсякъде бодли, то не можеш да запълш. Не, трънките са... То е трънкосливка, то е друго дърво. Абе не, ма казвам ти, карачало е трънка, дед паричка прави, ма. Къде го виж? карачелията, да. Да. Не чух, тук ще има трофели. Да, къде? Надясно като влезеш. Идва отвари. Ето, тук подпира се на камъните. Оба. Аз ли? Само да направя една снимка. За камерата, да.
О, да, а пък е тук. Вижте там насреща какъв камък има, долу тесен. Да, Така и отгоре има. да, едно земетресение само, да. Ти виж водата докъде е била. Еми, тук е улея, който е. Нататъка. Даре, пълния път, дето казваш ти. Къде се вижда? Пътя към Мадара ли? Да, то е това бе. На ханчето, където е на завоя. Ага. Не да се прави на завоя. Ето и тук мога да сляза. Тук. Е, Хоросановата тапа откъде е извадена. Чичо, видя ли? Кое? Е, там Хоросановата тапа. Тук има няколко, мога да ти покажа. Няма да ме снима. Няма бе, няма. У нас вечер, не знам дали ви разправях, като ставах за кучетата като лаят и като се спънах на прага на вратата посред нощ, като индикосах на земята, гледай ми тук Мале мила. тук ръката синя. Мале мила. Ама той беше към 3 часа. И аз съм тръгнал да във вода тук по скалите. Ама то беше на Варна. И в петък вечерта. И в събота. Да не ми се оправдава. Но Тя си е бе. правила някакъв бурен сек. Да. Абсолютно. И Живка мини и аз излизам навънка. Ние тук отзад И разправям. да се вижда пес. Добре. И разправям и тя вика: о, и аз каза се чудя защо са събрани, каза пътеките. Сега от тук. Тук наляво е колата, ама през... Оттам. Да. Нататък, те са стълбите, има. Латка бе. Какво каза момчето? Очи ме била, ама никога не е идвал тук. Какво остава за тези деца? Далеко, 500 метра. Май от тук минахме с Ани ни последния път. Най-малко 500 метра има, ако не е повече. Аз стоях нататъка с колата, ама повече щупих мигачата. Не ми се ходи, но това. Ходих от кариерите, където са вадили камъни за крепостта. Оттам... Трябва да видим къде отидаха. Ти по този пътеки вече удари. Тази е... Пътя оттатък вижда се, ама... Кабе от тук минахме бе. Не сме минали от тук, ама ще минем. Ало, добър ден. Чай само. Да знаете, че ще се обаждам горе чак от Мадара. Скалите Стефанакито надоведи. крепостта. Да. Да, с колата. С колата са. Аз исках да се кача горе на могилата, ама то като стигнахме под ножието, то много високо. Към скалите надолу. И оттам тръгнахме към Мадара. Да, тук можем да спрем да видим скалите и то е пътека. Там. Не, сега съм с колата. Ама като спрем, нали? То много далеко. Тук сме, ето е пътека. И там много камък не дей, ще направиш няма. нещо в колата. Айде спираме и сега ще вървим. Не може ли хич? Така съм съгласен. За стъпалата. 700 и колко бяха додолу. 200 се отдълнува сега от камера. С вас двамата тук горе седим на скалите преди да видят колата. Как са закачили тези хора тук? Работа, Не ги еда, бе. Да. Сега като да ташка.
Издържахте догоре, ще кажа. Идва ли чинката? Тя ще запъна там, али маре? Ага, идват. Ай, ти докато се качеш. Това нещо е води. Това е някакъв нерв. Нерв, да. И... Да. Значи ние сме се правили снимки по излезли. Да. Така надолу. Тук има много. Ама преди като сме идвали, ние всичко беше дървено. Знаеш какви страшни работи бяха? Дай, Маре, аз още малко остана. Не остана. Още малко остана. Да, супер.